Здравейте, привет, Гала! Аз съм на път към теб, не сме се виждали доста дълго време, има за какво да си побъбрим, а може и да сготвим нещо заедно. Очакваме съвсем скоро при теб в студиото на кафе. До нови срещи! Чао! Чао за сега. След малко ще кажа добре дошла на кафе на Никита. Не е идвало отдавна при нас, а ще влезе и в кухнята. Сега обаче е време за първата ни специална среща за тази година. За срещата си с Стивън Сегал, за това какво е да спиш в монголска юрта и за впечатленията си от Индия, ще си говорим с първата ни специална гостенка на кафе днес, олимпийския шампион по спортна стрелба, моя любима приятелка Мария Гроздева. Честита нова година. Честита да ни е и на двете. Заповядай, искам тази година само десетки в живота ти. Дай много Боже. И в мишената, да. Като застанеш срещу нея и в живота ти само десетки. Дай Боже, благодаря. Така ще и знам. Тебе. Също, десетки всякакви. Кафе за теб, какъв е този въглен, ще ми кажеш след малко. Няма да те питам още от сега. Първо ми кажи как минаха празниците. Страхотно. Вкъщи си празнувахме. Най-обичам вкъщи, защото после като хукнеме... Аз обичам във вас много. Да. Също така. Освен във вкъщи, да измислиме нещо. В Мария винаги е толкова готино. Хубави трапези, настроение, приятели. Абе, наистина е много приятно с вас много да е човек. Радвам. Той път си събрал май цялото семейство, защото Христо не беше... Да, да. Вече си е тук. Доста време. Да. Не, миналата година. Миналата ли се върна? Да, толкова година и нещо си е тук вече, така че всичките сме на куп и си е много хубаво. Той започна си тук работа. Да, тук си започна работа, тук му харесва, иначе австралийски граждани, но да, знам, за сега да, няма да. Намерение да се връща. Малките вече пораснали, всъщност Валерката май тая година трябва да завършва. Или, да, нали? Да, да. Да. Ле, решил ли какво иска да прави? Иска да учи в Софийския университет право. Интересно. Сам право? Си го измисли, да. Мале, мили, бъде учене, ще падне. Явно му се учи. Добре със да. Спорта? Ходят на фитнес, така. Добре. Нормално, Витоша. Боже, как го мъчихме, Милия, да ни показва плочките на корема си. Той е малко дете, обаче толкова тренираш, толкова сладеки се. Да. Ох, пак ли писваше му от нашите гимнастик, глупости, да. А принцесата ни? Принцесата ни, девети клас, справя се. Да. Порасната. Вече суета, сигурно, да. Това не искам, онова, така искам типа, да изглеждам. Типа, целния ден видях Мари и докато се сети, тя ме подмина. Значи се поздравихме, разбира се, и така. И след 3 секунди, като ме подмина, се сетих, че дъщеря ти. И тя не я бях виждала от доста дълго време. Много е красива. Много е да са ни живи и здрави. Живи наистина, здрави. Никакви да. Проблеми да няма тази година и всички дечица са живи и здрави. Казвай, каква беше тая, която мина за теб? Май хубава, медали доста. Да, много интересна година беше, много така състезания и емоции, на много интересни места бяхме. Изобщо... Доста медали. Дайте да ми скромничеш, да. Кажи малко за медалите, защото и бронзов имаме, и сребърен, и златен, и да. Какво ли нямаме? Годината стартира с няколко турнира, много интересни турнири, които ги правя на шейха. За първи път беше миналата година. Сега ще продължи и тази година по традиция. Тези турнири са само за жени и девойки и са на много екзотични, интересни места. Тази година ще бъдат в Индия отново. Отново. Миналата година така, бяхме да. На Световна купа там, да? В Индия, в Алайн емирствата и в Египет, пак, нали, както и миналата година. Тези два турнира миналата година, понеже третия не се състоя, да, спечелих в Кайро златен медал, в Алайн спечелих сребърен и бронзов. И най-големият ми успех така за мен за годината беше Европейското първенство. Това Европейско е на 2 години, което се провежда на малко калибърно оръжие в Баку. Бях предварително там на подготовка и си оказа влияние. Нали? Много е важно да се подготвяме целенасочено. Да, много, много хубава база. И така, и слава Богу, успях. Ти си моето златно момиче, така ще бъде тая година, Мария. Знам, че ще е така, не знам въобще какви състезания има, да. Но те урисвам да е златна година. Благодаря. Разкажи ми за това. Избрах да поговорим за Монголия и Индия, защото и двете места си мисля, че са доста интересни. Много интересно. От всичките ти пътувания и странствания. Монголия някакъв бенефис е имало, на който ти... Какво, точно така. При кого беше, кои бяхте? Монголия не беше обичайно състезание. Бяхме по покана на наша колежка Монг Баяр, която
всъщност вече завърши със спортната си кариера и беше озаглавила 25 години моя път, защото 25 години, защото 92 година на Олимпийските игри в Барселона за първи път тя взима на нейната първа олимпиада, фактически взима бронзов медал, а години по-късно, 2008 в Пекин, взима отново бронзов медал, но вече за Германия, нали? След като минава в немския отбор. Много, това е единствено, което така някой е правил до сега и беше много интересно наистина, защото бяхме поканени, нали, освен мен, Нино Салквадзе от Грузия и Ясна Шекарич от Сърбия. Те са големи имена, нали така? Много големи имена и във всяка класация, като ако погледнете и от към олимпийски медали и световни купи, ние трите оглавяваме класацията. Да, и така, както тя ни беше нарекла, легендите в този спорт, по-специално женския пистолет. А още на летището ма е имало специално посрещане в Монголия? То беше съвсем случайно. Да, не, съвсем случайно беше, ама аз съм майтапих, че... Не, нямам преди сега срещата, която съм имала, това, че са ви посрещнали още там с някакви сребърни съдове, нещо. Кажи ми това какво беше. Значи, това искам да кажа, че... Мунки просто се беше постарала от посрещането до изпращането всичко да бъде на страхотно ниво и уникални хора. Посрещнаха ни така в VIP-зоната, разбира се, с техен специален ритуал, поднасене на прясно мляко в сребърно съдче, един син шал, как ги забравих да ги донеса, син шал, който е по-скоро не е за носене като аксесуар, ами... Ние ги виждаме, това ли е? Да. Гледах, че ги връзват по разни дравчета, нали, като за... Сбъдване на желание, нещо. Сбъдване на желание, здраве, да. И така, дечица всъщност ни поднесеха прясното мляко. А сребърни съдове, които са си... Сребърни съдове, които ги беше направила друга наша колежка от Монголия, също много добра, и тя е сребърна медалистка от Пекин. Така като за спомен, нали, с надпис и всичко. И сега за това, което започна преди малко да разказваш, и казваш, че е случайно, разбирам, че е случайно, среща с Стивен Сигал. Стивен Сигал, който се оказа, че е женен, последната му жена е монголка. Така ли? Да, има и монголско гражданство, доколкото разбрахме. Ето. И да, и той си седеше на един фотел и си чакаше нещо. И се снима с вас, добре ли? Всичко нямаше да го забележим сигурно, ако някой ни беше казал, това е той, елате да се снимаме. Да. Еми, да, много е внушителен така. Той е внушителен. Аз съм била преди години до него тук в България. Миришеше на някакви благовония от тези масла, свещички, които се палят. Не може да се стои до него. Да. Нещо медитираше в някаква особена обстановка. Не знам, тук виждам, че пак е закачил някакви неща по себе си. Да. Може би монголски, някаква угърлица с символи. Не знам. Какво успя да видиш в Монголия? Разкажи ми, какво ти направи впечатление? Интересно ли беше? Много, много интересно. Наистина, аз много се радвам, че мога да говоря за Монголия. Така, на няколко места вече разказах, защото това е една много-много интересна дестинация и има какво да се види. Може би сега, понеже нас така ни посрещнаха, нали, на много високо ниво и успяха за една седмица ни покажат най-доброто, да. И да опитаме най-доброто от тяхната кухня и да разгледаме най-интересните места. Може и това да е, но на мен лично много ми хареса и съм сигурна, че ще се връщам там. Спала си в юрта? Да. Не умря ли от студ? Не, напротив, умряхме от джега, защото да, има си подово отопление. Те са направени вече, нали, за туристи, да, и така ние не бяхме съвсем в дивото. Но както са юртите, до тях има един почти нов, беше чисто нов хотел, открит на 1-2 месеца, много красив. И всъщност там си имаше баня, туалет, на всичко. Да. Юртите много уютни. Това всъщност така, да. Направиха барбекю след обяд. Страшничко малко през нощта оставаш. Не. Имаш ключ. Не, в никакъв случай. Ето ги юртите. Топло, уютно, много хубаво. Значи, наистина, там е такава тишина. Толкова е... Аз в един момент така имах усещане, че мога да живея там цял живот. Наистина. Много е хубаво. Така сред природата, абсолютна тишина. А природата, като гледам, малко каманак? Каманак, доста каманак и много малко зеленина, като гори, дървета. Така беше и в Улан-Батор, нали, столицата. Почти няма. Но... Така, няма да живееш там. Тук ще си живееш никакво там, тук в зеленото. Да. Ние сме оазис, тук трябва да е. Сега ми кажи за това, което казах. Той е
Въглен не е въглен всъщност, това да. Е камък, който оттам си донесла. Това са кварцови камъни, да. И така сутринта, като се събудихме и докато пиехме кафе. Те са много... Блещука, аз един да. Само взех, иначе има бяли, има да, всякакви цветове, да. Много интересно. И така, те бяха съвсем близо до нас на хълма. Да. Разбрахме, че един от нашите там техните треньори беше отишъл. Ние къде отишъл? Ми на разходка, нали? Да си събере камъни. Ах, ти камъни. И така отидахме и ние. А, насякъде са, насякъде. Много... Няма проблем да си вземеш, не е като в другите места. Еми, имахме малко свръх багаж. Да... Е, естествено. Да. Не. Това си... Да. Но интересно беше, че като тръгнахме за тези камъни и един друг от монголските треньори взе водка, взе хляб, викаме, бе, ние нали отиваме на разходка за камъни. Не, не на пикник 10:30 сутринта. И той каза, не, трябва, когато взимаме нещо от природата и да даваме, нали, такъв е обичай. И какво остави водка насред? Да, и така, не, поливаш, нали, хвърляш малко трохи и хляб, така. Взимаш, но трябва и да дадеш. Като кажеш водка, трохи и хляб, какво успя да опиташ от монголската кухня? Хареса ли? Ох, всичко, защото знам за това кубилско мляко. Кубилско, да, кубилско, но това, което опихме на летището, си беше прясно. А кубилското е много странно. Той е малко като айриан, но много горчи и остава така един вкус. Горчи? Горчи, да. Но било много полезно. Прабългарите сме имали такава напитка кумис, да. Която има той леко ферментирало кубилското точно мляко. Точно така, да. Точно и там беше също. Да. Същото ли леко беше? Леко ферментирало стипцево. Еми, ние си имаме общо с Монголия, както се знае, така че ето там ние, оттам са ни взели те кумиса, не ние да, на тях. Да. Много какво? Интересно, че аз на... До този момент бях яла само агнешко, а там ядах овца, което въобще... Овчета, може би, ядах, ама страхотна, да. Така приготвена. Не, изобщо не мирише, много крехко направено. Те, разбира се, не само монголска кухня, опитвахме всякаква кухня и корейска, и там каква беше още. Най-различна, но пък монголската е точно пак така в юрта, нали, да. Направено като ресторант. Абе, много, много хубаво, защото... Шашлици, бе, Мария. Да, всяка вечер всъщност беше организирана така някъде да ходим на вечеря, и то поканени от нейни приятели, които кой има ресторант, кой има някакъв друг бизнес, да, и те организират и ни канат. Значи си много гостоприемни хора. Много гостоприемни, много, наистина много така сърца ти, много добри, страхотни хора. Съм много впечатлена. Трапези големи. Да. Добре. Могат да се забавляват като нас, значи децата да хапат, са, да пиват. Да. Децата са и много дисциплинирани, всичките с униформи на училище. Там, имахме среща с много деца. Много от предишния строй. Дисциплината. Абсолютна дисциплина. Гледате в очите, внимават, не се така разсейват, нали, докато им говориш. Много, много хубави. А тук е ти с сокол, тук не си ходила на лов, нали? Да, тук сме на връщане от юртите. Там има много лов, мисля, че. Има много лов, да, особено... Даже ние веднъж така се заговорих, до едни магазини бяхме за сувенири и понеже така, нали, по-бели изглеждащи европейци и едни други така също като мен, и се заговорихме. Те руснаци се оказаха и бяха ходили на... Точно на риболов, лов, ама горе към Сибир, нали, там. Ага. Наистина, в Монголия има много, много какво да се види, да се ловува. А това е юрта, която е някакъв сувенир, така ли? Да, това е. А тя е кутийка, всъщност, типичен която вътре сувенир, си спрагаш. Да, типичен сувенир, и това вътре са такива кокълчета от, от овца. Да. И те си имат... Това се играеше, нали, имаше такава така. Игра, дето хвърлиш. Да, и там я дай да има даже... Хвърли, да те видя какво ще да, се да, ама ние къде да знаем какво се прави. Ето на теб ти се... Е, се едно, това е по... Което и да е по-добре от ето това. Тя хвърли един път, то значи не стига, че стрелец ми всичко и го... Добре, така, че... Ето това е като кумиса, стара игра българска, с която са играли децата. Сега дори да си измислиме нещо, никой не... всички ще ни повярват. Каквото и да си измислим, те са като зарчета, само да кажа, че някои хора. Неграмотна работа, трябва ги образувам постоянно. Нали? Най-лесно този кокъл да падне на широката си страна. Така че това са най-малко точки. Когато падне така, това са много повече точки, логично. Всяко си има като зарче. Това да речем 5-10, тук 0. Да. Аз хвърлих, падна така, Мария просто направи така и то падна ето така. Това беше, колеги, което не видяхте. Разбрах, че Чингис Хан е на почет там навсякъде. Абсолютно на почет. А това е кокълче, пак от, обаче от
от вълк, което е... Да, то е направено на медальон. Да, купих си го като сувенир от летището. Иначе, така казват, че предпазва от лошо. Изобщо е много хубаво всеки да си има в джоба едно такова кокълче. Ето, държ си го да те пази, мила моя. Да. Сега за Индия. Следващата дестинация, която много екзотична, много особена. Индия, да. Хората или я харесват и се влюбват в Индия, или не искат повече никога да паднат. Ами аз май я харесах и се влюбих. Докато Валерий обратно. Чакай, че май пуснаха, само извинявай, че виждам. Да. Това е някакъв паметник на Чингис Хан, мисля, че беше предишното. Да, който е влязал в рекордите на Гинес, защото е огромен, с коня, нали, така, там имаше музей. Много интересно отвънка пък, като свитата му, нали, ето тези статуи. И там, примерно срещу 10 000 долара, може да си сложиш твоя лик, нали, да ти сложат на някои от тези войниците, да? Шегува се. Да. Ама сега то не върви европеец. Там да си 10 000 долара, да, ще ти го правят. Точно така. Но пак трябва да е някой азиатец. Не мога да измислят такова нещо, не ми го побира ума. Но както казахме, всичко е Чингис Хан насякъде. Чингис Хан, бира, водка, летището е Чингис Хан, ето парламента Чингис Хан. Еми, хората си тачат Чингис Хан, какво искаш, благодарение на Чингис Хан. Ето, отиваш ти днес в Монголия, разхождаш се по те. Много интересно, това е огромна държава на, както казват, на територията колкото 3 Франции, а всъщност са само 3 милиона. Да. Усеща ли се това? И в столицата усеща ли се, че не е пренаселено или там напротив? Не е пренаселено. Също си има трафик, нямат метро, нямат... Пътищата им малко са като при нас 60-те години, но... Ама и дисциплината е така, викаш. Ами там, примерно, карат един ден на четните номера на колите, на другия ден нечетни, имат си... Да знаеш ли, че това не е само там и това е вариант за справяне с трафика. Това го видях за първи път преди години в Атина. Да. Беше точно така заради много автомобили. Чакай, че се сещам, като пътувахме извън столицата и така едно огромно поле, а пътя обикаля така около полето. И ние седим микробус на техния монголски олимпийски комитет. И сега той, нали, трябва така да си кара по пътя, обаче реши и прекоси направо през полето. Да, малко така офрот, обаче хич не им пука. Да карат си. Минават си. Да. Видях, че Валерия е с теб. Не хареса ли му на него или... Ами не, Валерия не беше с мен. Така ли? Видях го на едни снимки, може би други кадри сме. От Индия. В Индия ли? Айде вече тогава да отидем в Индия, така ще ми кажеш. Аз започнах с това, че Индия или много я харесват хората и се влюбват в Индия, или не искат да чуят повече никога да стъпват там. Казвайки, че е мизерно, че е гадно, неприятно. Какво като е мизерно? Наистина си заслужава да се види. Сега аз това, което, нали, си давам сметка, защо ми харесва на повечето места, дори, нали, дали то лукс или мизерия. Някакси на мен, като ми харесват хората, като отношение, което имат. И в Индия са много внимателни, много учтиви. Та никога няма да се снимат без да те попитат, нали, може ли снимка. А с теб сигурно си искали непрекъснато, защото си светла, различна, светлите очи. Да, много им бях интересна, да. Ние се возихме там на метро всеки ден, защото много по-бързо стигахме до разни дестинации. Иначе наистина много ефтино и таксите и така, но понеже е голям трафик, а и кравички много по улиците и там като стане някое задръстване. Чакат кравичката. И опасно, между другото, опасно, защото как карат, ужас. От това ли е опасно или от... Не, по принцип, така... Не, за обири не става въпрос. Значи аз в метрото е така, чантата ми, изобщо не съм се притеснявала, че някой ще бръкне, че, нали, ще ми вземе нещо в никакъв случай. Гледаха с респект и уважение, наистина. Много мили хора. На мен много ми харесва. Имаш ли много просици, такива, които да досаждат, да идват, да те дърпат, да те молят? Значи тук имаме повече просици, колкото там. Там само на една спирка на метрото всеки ден срещахме някакви дечица, които... Ти като му кажеш, не, бегай от тук и то спира, нали, да те преследва. И това са 2-3 деца на една спирка на метрото. Така по улиците, по светофарите няма. Но наистина горкичките направо е трагедия. Видяхме тук да е всеки много красиви места наред с това обаче, което, защото говорихме за беднотията, видяхме много храмове, всеки ден почти имат някакъв религиозен празник, много храмове, ние посетихме доста от тях.
Много интересно. Събуваш се там, влизаш да. Бос задължително. Даже гледахме една програма със светлини и нали, знам, фонтани. Знам, че там много трябва да се внимава с това, което се яде. Свадби. В този хотел, това в който бяхме, всеки ден сватба имаше. Да, и всеки ден сменяха интериора. Сериозно? Всеки ден сватба, да. А видя ли ги? Такива ли са булките, каквито ги гледаме тук по филм? И сме ги виждали такива, по всички филми. Да. И много са такива, да се много накичени, музика. Направени, с многото бижута. Да. Много, много хубаво. И танците продължават да са всичко, като... Всичко. А храната колко е вкусна, между другото? Това ще да те питам. Да. Позволихте ли си с Валери да едете от тая храна, защото обикновено чувам съвети, че много трябва да се внимава само в ресторанта на хотела, да... Да, принципно и ние бяхме предупредени, нали, така доста по-сериозна хигиена да поддържаме, дори зъбите да си миеме с минерална вода. Да. Доста често забравяхме, но да, така. Нямаше никакви проблеми. Дезинфекцирахме се след това. Много опитвахме наистина много от храната. Изобщо не е толкова мръсно, за колкото говорят. Вкусна ли ти е? Харесва ли ти? Много вкусна. И предимно те ядат постно. Месо има заради чужденците, нали? Да. Пилешко и... телешко, май свинско, не. Но постните ястия са много вкусни, наистина. Тук бяхме в един типичен такъв индийски ресторант. Пренасят. Тук видяхме едни маймуни отвън, които свободно си се разхождат. Маймуните са в парка, като нашите бездомни кучета. И те ако седнал някой да яде, да, и те нали? Така до него, нали, гледат и... А, просто гледат, да. Не крадат. Макар, че ние от Стробището до хотела беше около 15-20 минути пеша да се прибираме и доста често го правихме, хем да се разходиме малко. И там по градата, изобщо до пътя, много маймуни. И бяха предупредили, че ако ги снимаме, така мога да скочи, ти вземе телефона и да фейка. Добре, наред с беднотията, с нищетата, която се вижда, знам, че има и много луксозни и много скъпи места и... Никой не се дразни от другия. Бедният не се дразни, че богатия е богат. Богатия не му прави впечатление, че е седнал някой пред прага му и живее в кашон. Да, няма, да. Границата е... Няма граница. Тук, ако е хубавия хотел, скъп, до него е мизерията. Да. Не е, примерно, квартала на богатите. Но и най... Спомним си Владина, моя много близка приятелка, ми разказваше, че той се събужда и се усмихва, живеейки в кашона, само защото има купичка ориз и вижда слънцето днес. Ето, и е щастлив. Колко са, да, щастливи. И са така много, ли е много... наистина? Да, тези хора, които изнемогват, които са усмихнати и щастливи? Аз не видяха някакъв негативизъм или да гледат лошо. Наистина гледат спокойно, усмихнато, така много с готни, като завъртат главичките. Да, много типично, да. Като да, не, всичко на куп. Да, видя ли модерни млади хора, модерно облечени? Не, това искам да ти кажа, милите те. Всеки се облича кой каквото намерил. Примерно, риза, отгоре шарено плавърче без ръкав, ама вълнено, да кажем, то жега. Надолу по джапенки може да бъде, магуркичките направо. Добре, да нямаше ли такива луксозни магазини, молове, влезе ли някъде, видя ли, купи ли си нещо ти или там? Съсета. И стоките са по-различни. Ходихме повече по храмове, така сувенири някакви. Не, питах просто дали има и такива много скъпи неща, марки, богати, това, което в Европа много интересно, за в метрото, например, има табели да не храчат и да не седат по земята. Много хора си сядаха по земята, и това, защото храчат, е така. Кажи ми, любима моя, какво ти пожелая за тая година? Аз ти пожелах в началото здраве. Нещо, за което ти си мечтаеш. Ми кажи, за да ти го пожелая и него. Здраве и... Не знам, до година, да, тази година, септември месец, имаме световно първенство, което е много важно за нас. На 4 години се провежда веднъж, почват олимпийските квоти. И до тогава имаме време, ще го полеем преди това. Добре, задължително. Целувки на всички вкъщи, обичам те и ти благодаря. Прекрасна година ти желая. Благодаря ти от сърце. Вижте с какво продължаваме. Предаването остава да видите. Рубриката на българската Ким Кардашиан. Нашата Деси, която краде хитринки за ефектен външен вид от звездите. На финала е срещата ни на кафе с победителката в Big Brother 2015, Никита Джонсън, която ще разкаже за живота си в Швеция и ще приготви традиционна шведска рецепта.